Много умно момче беше, много талантлив. Аз учих с него тук в седмо училище, една година под него бях. Виждаше се още от ученик, че има изключителни таланти. Тъжно. С него ще си отиде така парченце от истината на тази държава. От мъжкарлъка, да можеш да го казваш. Човек, който не влизаше в рамки. Но беше честен, добър, никому лошо не е сторил. Готов беше да раздели залък с приятели. Марката Чочо. Талантливи, честни, откровенни хора. Иван беше човек с непредолим дори за себе си характер. Страшен приятел. Имало е години, в които сме си скарани, сме били по цяла година, след което се прегръщаме. Всичко избухваше много бързо. Човек, който много обичаше България и смятам, че и България много го обичала. Просто защото той остана от малкото хора и изгоря, разбира се, в тази битка по един и друг начин. Верен на характера си. Той не направи никакъв компромис и до последния си ден. Човек със страхотно чувство за хумор, с много ирония. Човек, който винаги казваше това, което мисли. Се надявам хората да го запомнят. Хората да имат усещането, че във времето, в което са били те, е имал един човек с свое собствено мнение, на което е държал и се е борил за него. Искрено ми се иска времето, в което живеем, да бъде такова. Тоест малко повече усилия в паметта и в разбирането на това, което имаме. Защото когато го загубим, много почваме да тъжим. Стара е максимата, че когато имаш нещо, ти не можеш да го оцениш. И тези примери ми се иска да бъдат в тази посока. Лека му пръст.